история и загадки. Огнената мистерия от Нага. Пригответе се да се потопите в мистерията на едно от най-завладяващите природни явления – огнените кълба на Нага. Всяка година, през месец октомври, по време на будистския фестивал Окат Панса, над река Меконг в Тайланд, се появяват тези мистериозни светещи кълба. Тези огнени топки се издигат от водата и летят нагоре, без звук, оставяйки зрителите в захлас. Легендата разказва, че те са дело на митичния Нага, гигантски змей, който живее в реката. Според местните вярвания, Нага изстрелва тези огнени кълба към небето, за да отблъсне злите духове и да отбележи края на дъждовния сезон. Затова много от жителите на Тайланд и туристи се събират на брега, за да станат свидетели на това невероятно явление. Но дали то има научно обяснение? Някои учени предполагат, че огнените топки може да са резултат от изгаряне на метан, който се издига от дъното на реката и при контакт с въздуха се възпламенява. Въпреки това, никой все още не е успял да даде категоричен отговор. За много хора мистиката на феномена е част от неговата красота. Независимо дали го възприемаме като духовно събитие или необясним природен феномен, огнените кълба на Нага продължават да привличат внимание и впечатляват. Ако някога сте в Тайланд през октомври, не пропускайте да станете свидетел на това уникално зрелище и да се срещнете с един от най-загадъчните феномени на нашата планета. Споделете вашите мисли в коментарите по-долу и се абонирайте за нашата рубрика, посветена на загадките в историята.